Asta fac.
Минута!
한 것이고요. Ja, Nick und Sattel! Ja, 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 ja. Да,
Да,
Център, не го мина. Център, давай. Браво!
Vai, bravo Ianni, muscoli di piccolo. Bravo Ianco! Bravo Ianco! Muscoli di piccolo, che sopra mi manca il suo per andare a dire. Ти си. Dale.
Да? Ай, фара си с ръцата, фърли, бе! Ай, мамо, майката! Спърна го по-така! Ай, Ей, назад!
така трима, кой пази не един човек, това ето тая. Аз нямам право да говоря, само ти имаш право да говориш. Не, само ти говориш, и като ти говориш. Трима се лише един. Аз ти имам право да говориш. А ти че не мога да си оподаш, аз съм виновен. Не, не за това. А не за друго. Аз ще не мога, ако там не си ми скарали три гола. Отворя!
Thank you.